Здравейте всички от YouTube, аз съм Далига Мания Проц и в този епизод ще бъдем в мината. Така нищо не съм правил преди да започнем, само направих малко кирки и факли. И закрих лавата, която беше ето тук, сега ще ви покажа. Ето тук с къбълстоун и така нека продължаваме. Значи, така, ние сме на 17 квадрата. Като стигнем на най-долу, ще си избираме на колко докопаме. Може да почваме на различни и да започваме пак на други пък. Ще видим. 11 квадрата, айрон, ще го взема, защото ми трябва, че след като направих ония кирки ми остана две само, но тук има бая айрон, на което ме кефи. Така. Добре, сега ще запълним тази дупка. На 9 съм, докато не срещнем бедроп. Ще копаем още кол и редстоун. Така. Ето го и бедропа. Значи сега сме на 6 квадрата. Мисля да отида на 8 и да копам. Аз ще копам така, двойно, защото така има шанс да се намерят повече диаманти. Айрон. Оп. Сега ще го вземем. 2. Така. Редстоун. Добре. Дано да намерим диаманти. Да се надяваме. Така като копам, ми се струва, че нещо ме преследва отзаде, обаче е тихо и ходи бавно. Като някое зомби, само че бавно. Лава. Окей, тук може да има диаманти, обаче... Лава! Тук няма. Супер. Фанах муцаката. Да разкопаме, може да има диаманти. Умри, тъп гравел, умри. Умри, копеле. Умри, ти казах.
Не исках аз. Fuck off. Айде. Понеже знам къде ще са ми айтемите. Окей. Сега ще отидем. Ще паузирам докато стигна до там. И така, дами и господа, стигнах. Така, сега ще подредим инвентара си. Това е тук. Това е тук. Така. Готово. Добре, сега насам. О, забравих. Окей, този път да се задържам Shift. Iron. Ще стигна до там. Ще изкопам насам. Може да има нещо. Голд. И още айрон. Много айрон има. Страшен звук. Добре, не ми харесва на къде ме води този айрон. О май гад, кол под айрон. Окей. Не ми трябва толкова кола. Така. Имаме 2 голд. Там редстоун. Така. Сега след малко ще ми се щупи кирката. Оп. Айрон. Аз съм на 13 квадрата съм скачил и чувам зомби. Кирката ми се щупи. Добре, че си нося айрон кирки и меч. Сега скачих на по-високо. Не ми трябва да разследвам, обаче тук чувам някъде зомбита, което адски ме нерви. Ще разкопам около тази лава. И ако няма нищо, сигурно ще се върнем айрон. Сигурно ще се върнем на онази, защото не разкопах от другата страна. Окей, това дали ще го фаним? Да. Малко ми лагна. И това беше от мен. Надявам се да ви е харесало и чао, YouTube.